Аз с Петър и Ирина имам история от 2007 година и всъщност те са хората, които са ме подкрепили в много трудни житейски моменти и в кризи, и в работата, и в личния ми живот. И честно казано, всичко, което са ми препоръчали, всичко, което са ми казали, и аз съм пробвала, работи абсолютно безотказно за мен. За мен са някакси много истински хора, които стоят за това, което правят. Много търсещи, много експериментиращи хора, с които аз лично много се свързвам и като човек. Когато се запознах с тях, разбира се, не знаех, просто исках да се впусна абсолютно интуитивно и това, което ми харесва и продължавам с тях и ще продължавам, е, че те искат да сбъдват мечти и искат да направят така, че това, което ти научиш и получиш, наистина да го реализираш и да трансформираш живота си. И непрекъснато е нещо ново, различно, вдъхновяващо, така че въобще и не се съмнявам да се доверя и се радвам, че се доверих. Каквато и програма за личностна промяна да започна да правя в България, аз бих препоръчал Петър и Ирина. Защото те са коучове, които наистина влизат в много голяма дълбочина на това, което правят. Когато започнеш да правиш нещо с тях, ти знаеш, че те няма да оставят на мира, докато не се придвижиш в някаква посока към целта си. Според мен те са абсолютни професионалисти в тази сфера. Това, което съм видяла през други хора, които са работили с тях, и трансформацията в положителна насока е огромна. Това, че са много искрени, загрижени за това, което ще излезе като резултат при всеки един. Не е достатъчно, когато някой ти казва какво трябва да направиш или какво е добре да направиш. Когато някой го живее това нещо и ти го показва как го живее и ти казва собствения си пример, собствените си емоции, собствените си преживявания, няма по-движащо от това. В смисъл, това ти спестява време, реално, да вникнеш и да си кажеш, да, аз това ще го направя. Така че това е, което ме впечатли най-много в тях. Те просто го живеят. И наистина това, което правят, го правят от сърцето си, от душата си. То е лесно да им се довериш. В смисъл, няма нещо, което да ти казва стоп, нали, тези какви са сега. Това, че си харесват работата, то си личи и не е просто си я харесват, ами те правят нещата, които споделят с хората, ги правят със себе си, което е всъщност личният пример и това винаги много вдъхва доверие, като го видиш. Ирина и Петър са много енергични. Това са едни хора, които с личния си примери, с нещата, които разказват и които споделят, зареждат всички останали и ги водят някак много естествено напред. Техният принос е безценен. Визионерството, което видях в Петър, начина, по който той подпалва нещата. Според мен Ирина е малко по-заземяващата от двамата, която пък дава ония необходим баланс, така че наистина това да изглежда реалистично, което Петър го казва. Ние имаме доста голяма предистория, но това, което бих могъл да кажа за някой, който не ги познава, е, че нещата, които те казват и те карат да правиш, работят. И всъщност това е най-ценното, че всъщност ти получаваш на готово едно знание, едни умения, едни инструменти, които практически работят. Тук няма казване направи го така, а има това, което те самите казват, че те са огледало. Тоест, ти виждаш себе си, те ти дават друга гледна точка, дават инструментариум, но работата трябва ти да си я свършиш. Няма как друг да ти я свърши. Усещането. Имах усещането, че те са моите хора и че просто го усещах.